Здравейте, аз съм Тодор Гладков, това е Боге, а днес ще ви кажа кои три тенденции в интериорния дизайн според мен трябва да умрат. Първо, фалшивите материали. Използването на фалшивите индустриални материали, като имитациите на дърво и мрамор, често могат да придадат евтин вид на помещението. Ако искате да имате дърво или мрамор в интериора, съветът ми е използвайте автентични такива или малко по-бюджетни. Второ, силно минималистичните пространства. Докато минимализмът определено има своето място в интериорния дизайн, усещането за празнота и стерилност не винаги е привлекателно. В момента клиентите определено търсят почерк, усещане за уют, а не просто празно място. И три, тенденцията да се включват прекалено много индустриални елементи в интериора, като изложени тръби и видими бетонни повърхности. Това може да създаде една истински неуютна обстановка. Днес убихме три тенденции, другия път още три.